Здравейте, приятели! Добре дошли в новото видео. Аз съм Криси и много съжалявам, че си момче тук. Просто играм на кница и не мога да... И сега Моника започна да смага. Моника идва. Тя знае къде съм. Это Моника. Супер. Аз я чакам. Трябва да се запълвам крилка, не. Тук си стои, съм се кажа. Просто сега малко ще включа. Чао. Ще заварих да ви кажа. Както видяхте, тя въобще не е скоро. Тук съм се каширала. Съм ще моето хубаво място. Ще дойда от другата страна. Защото тя тръгна нагоре, както тя видяхте. И така, сега ще ви безключа момента, в който дойде. Чао! Също аз първо бяха прочи, само тук можем да се крием. Видела, че това се скри. Там в това огромно дълго. Мойн, заплюх се! Аз те заплюх! Аз откъде да разбера? Ма стига, ти дали ме подмина? Аз бях се скрила в огромното дървото там, зад него. И те гледах. Какво те шпионах? Заплюванки, така Като някаква скрита, ти сама се издаде. Не е вярно. Айде да гледам с заплюванки. Обаче, хора, ако искате втора част, как Християна ме търси, абонирайте се. И нека да се... Няма ли да направим още? Няма ли няколко части? Аз не съм толкова напреднала, колкото тебе. Добре, минути за снимане. Добре, хора, сега аз продължавам сама и така. Аз ще се търся сама и ще продължа сама и така. Довиждане, абонирайте се, subscribe and like. Втора част. Спрях видеото Моника да си оправи телефона, за да направи втора част. Защото тя каза, че съм напреднала с времето и мога да снимаме тук половин час. Въпреки, че имам видео как ме студия цял половин час видео. Брат, ти имаш 2000, аз имам 60. Какво? Всеки телефон е един и същ. Аз имам 180 минути, а ти имаш поне 5 минути. Поне 5. Ти викаш, имаш 180. Объркала. Какво правя ли? 280 часа за снимане. Имам поне 2000 снимки, така че не се знае. Здравейте, хора! Аз ти имам да броя. Благодаря ви, че се абонирахте и продължаваме втора част на Криеница с Хриси Писи. Хриси, котето! Котка! Котка! Ау, що ме удръж? Защото ми сбърка името. Бро, котка си. Да, като майка ми е котка, аз какво да съм казали? Да. Аз имам да броя. Добре, де. До 30. Сега аз До 30. В зелено. Цветовете сега, другите цветове трябва да определим. Добре, Не, аз се криех в зелено. До 40 броиш. Добре, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20,
21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. Готов ли? Не, аз идвам. Сега първо ще... Тя по принцип се крие в зелено. Тук има две хащи. Мони! Сега стане да я намеря. Не, тук. Ой, май гледам с заплюванки. Видях я. Не, че съм я видяла, просто чух, че е дошла тук. Сега с камерата. Стана и да се заплюя някъде, където не знам. Тук стъпъл няма да е тук, аз тук се бях скрила. Моника, това ти ли си, Моника? Открихте! Моника! Открита си, не мамин, както миналия път. Аре, идвай да се заплюеш! Ползвам моя втори път. Моника още не е дошъл. Айде. Моля? Тут. Чакай. Айде. Еми хора, до втора част с Христи... до трета част, сега втора. Хора, вече ги бъркам, защото наистина много ми е забавно с вас и ви благодаря наистина за абонатите. Благодаря ви на вас, че харесвате моите видеа. Не знам колко ги харесвате, някой не ги хареса, някой ги да. Ама си благодаря ви и се абонирайте за трета част. Как? Аз търся отново Християна. И май ще бъде последна. Да, и после ще я черпя с сладолед. Това да сме се разбрали, ама все пак може. Да, победителя трябва да получи някаква награда, но в трета част ще я уточним. Ако я открия, не побеждава и тя ме черпи, но ако не я открия... Ме изчакай малко, не сме ли 2-0, защото аз се заплюх веднъж, сега пак се заплюх. Бро, без заплюванки сме. Ма ти да не си го казвам. Сега ще правим трета част, вече сме 1-1 и победителят ще получи сладолед. Аз по принцип не искам сладолед. И така. И сега Моника ще ме търси. Знае кой победителя и ще видите колко награди тя ще получи. Любимите и храни. Аз ще искам с крижина, аз няма да искам сладолед. Добре. И вече аз крижина. Аре, броим сахар. Добре, айде. Броим. Али се разбрахме без заплюванки? Добре, без заплюванки, айде. Затвори си очите, защото мога и от тук да минавам. Добре, айде. Да скрина. Ето. Тук в това. Боже мой.
Това ще боли жената. Няма и да се набри. Много ме кеф да пръстай. Съжалявам, ако е малка за мъгление. Но малко не съм да сме на таки неща. Не съм на таки смисъл. Сам се върти като помпал. Това по принцип е трета част и последно. Без това мога да си купя и сама ледена близалка. Съдлете струва 2 лева, близалката струва 40 стотинки. Сен. Започва. Бро! Да, знам, аз как на най-изи пизня. И все пак ти печелиш, няма да си печелиш. Не, ти печелиш, защото си по-малко и аз ти отстъпвам. Сега, аре, бе. И без това сме с 6 разлика. На нищо. Сега ще ти купя само стрижина, защото току-що осъзнах, че има много малко пари. Без това, че... Мога да ти купя и малки от ние бомбони. Добре, и това е края. И ако искате още клиеници, се абонирайте. Чао!